Заслужава ли си Volkswagen Golf 7 за първа кола или не? Ще разберем в днескашното видео, като ще го сравним с други автомобили от същия клас. Също така ще проверим каква е неговата цена в момента и ще кажа плюсовете, минусите на тази кола и моето лично собствено мнение като собственик на нея от вече половин година. Volkswagen е колата с окачване до земята. Свалена, сега свали стъклата. Слушаш тая песен, яки са басите. Отзад по стъклото треперят ти корите. Джантите големи привличат ти окото. Отстрани се чува само баси доброто. Аз съм Volkswagen, ти си Volkswagen. Ела на пистата, щото съм за успех и жаден. Както всички знаем, голфчето си е колата на народа и много нови шофьори предпочитат да си вземат за първа кола голфче, тъй като те си малки, компактни, комфортни са, изглеждат добре на външен вид и също така и не са толкова скъпи за поддръжка повечето, нали? Зависи, защото има всякакви варианти. Това тук голфче е 1.6 дизел, 2016 година. Седмичките почват от 2012 и продължават до 2019 година. Сега се намираме вътре в колата и ще видим какво е оборудването на това голфче. Да започнем медийката. Имаме най-базовата медийка. Като цялото оборудване в колата е възможно най-базовото. Медията е с най-малкото бутони. Тук си имате AUX, имате за CD и Bluetooth. От тук се ежектира, може да си вкарате някакво дискче, кой ги ползва тия работи вече, никой не ги използва. Тая кола имаме тук само електрически джамове отпред, отзад е с старите въртялки, както са на колите едно време. Лично на мен това не ми прави проблем. Ако за вас е проблем, може да си купите една идея по-високо оборудване. Все пак това е с най-ниското оборудване. Тук си имаме да си нагласяме страничните огледала. Има и подгрев на страничните огледала. Отзад като цяло, горе-долу си има място количката. Естествено сега, като млади хора, ако искате да правите някакви работи отзад, мога да ви кажа, че въобще не е от най-добрите коли за такива работи, защото няма абсолютно никакво място, освен ако и двамата не сте по 1,30 м примерно, тогава може да стане някаква работа, ама въобще не е за това. Дори да разпънете седалките, гарантирам ви, много е неудобно. Колата си има двузонов климатроник, който лично на мен не ми е правил никакви проблеми. Развива си температурата достатъчно бързо, охлажда си идеално. Също така нямаме подгрев на седалките, естествено, защото това е най-базовата версия и е баял ръфана от към X3. Имаме 5-степенна ръчна скоростна кутия, която е само при 1.6, нали? Те са до 5-та скорост, нямаме 6-та. 6-та идва вече при двойка TDI. Имаме старт-стоп системата, която се спира от това копче. Лично аз съм си я спрял софтуерно и ви препоръчвам силно да го направите това нещо, тъй като е адски вредно. Имаме електрическа ръчна, която също съм много против нея и доста рядко я използвам, но понякога естествено се налага, но са много чупливи тия неща, както и аутохолда. Аутохолда лично ви казвам, че имам доста лош експириенс с аутохолд и не ми допада особено много. За палчица, за флашчета тук. Ама не всичко в този живот е цветя и рози и голфчето и то си има минусчета. Като започнем с първия минус е, че бензиновите двигатели не ви препоръчвам да си взимате като цяло бензинов двигател, не са много надежните. Особено не си взимате 1.4 TSI с верига. Късат вериги и като цяло са доста проблемни. DSG-то, реално то не е и толкова минус, но ако не го обслужвате като хората, защото доколкото аз съм запознат, на всеки 60 000 трябва да сменяте масла на скоростната кутия. И ако не поддържате добре DSG-то, ще ви излезе бая соленичко да го оправите. Затова като цяло аз предпочитам и ръчка, ама всеки си има негови си предпочитания. Още един минус, ако го погледнем като първа кола, е цената. Все пак не са от най-евтините автомобили и горе-долу започва от 14-15 хиляди, стигат и над 20 и нагоре, зависимост от това каква версия е, така нататък. А още един голям минус е, че по статистика Golf 7-чките са топ 3 най-крадени коли в България. Това е спрямо статистика, сега не знам потвърдена ли е, не е ли. Затова може да си направите едно каско и да предотвратите такива кражби. Багажничето също е доста прилично, отваря се тук от емблемата, така се дърпа.
Не е като при другите отдолу с сензорче. Багажника по информация е към 380 литра и ако са бутнат седалките става 1200-1250 горе-долу. Което мисля, че е горе-долу достатъчно, примерно, особено пък за млад шофьор, колко пък да ви трябва, няма мъкнете кой знае какви работи. Естествено, ако я ползвате за работна кола, едва ли ще ви върши толкова добра работа. Също така, тази версия е Blue Motion. Blue Motion реално е някаква си система, която е за екология. Има също така, освен Blue Motion, има и AdBlue. Трябва да си сипвате там през определено време. Резервуарчето на голфчето, ето от тук се отваря. Резервуара е 50 литра. Не е много, не е и малко, като цяло. Също така, ако трябва да говорим и за икономия, голфчето е страшно икономично. Ще ви дам снимка с разход 3,8 на 100. който съм постигнал естествено с икономично каране, ако не я натискате и така нататък. На 5 с 90, ако си карате съвсем нормално, може да бутнете разхода до 3,8, зависи от пътя. Повечето пътя е над 4,2 горе-долу. Също така, ако трябва да сравняваме голфчето с него и конкуренти, лично аз мога да дам собственото си мнение за Ford Focus хеджбека. Доста сходни са между другото. Преди това съм карал 1.8 дизела на Focus хеджбек. Ако трябва да ги сравнявам, естествено този, който карах, беше доста по-стар. Но на вървеж точно това, ако ви трябва колата ви да върви точно с този двигател и с тези кончета, няма да ви върши много добра работа за вървеж. Но естествено един млад шофьор не търси толкова вървежа, колкото да не му бърка толкова в джоба. Ако трябва да го сравнявам с фокусчето, единственият минус е само вървежа, докато е много по-икономична, има повече пространство, бих казал, отколкото в фокусчето. Все пак аз карах двуврат фокус, това е с 4 врати и не смятам, че има много голяма конкуренция. Също така, ако броим от два групата, голфчето е на платформата на Seat Leon и на Skoda Octavia. Също така и на платформата на Audi A3. Ако трябва да ги сравняваме с тях, единственото нещо, което може да му е конкуренция е A3. Ако мислите за Leon и за Octavia, по-скоро не бих ви препоръчал. Смятам, че голфчето бие в абсолютно всички критерии. Точно тези два модела на Seat и Skoda, но единственото, което може да се конкурира само е Audi-то. Сега ще запалим количката, да видите, като цяло много тихичко работи, въобще не се чува. Пали си отряз, което между другото също според мен лично е от Auto Start Stop системата, защото тия са направени да си палят отряз бързичко. Нещо, което на мен лично не ми харесва също в тази кола е, тъй като е дизел, DPF-а се задръства и колата влиза в регенерация. Тук може да се види на оборотометъра, че колата дига обороти малко. Когато дигне оборотите, разхода се качва съвсем малко на място. Това значи е влява в регенерация. Не е много хубаво да гасите. Тук си имаме място за телефончето също така. Може да си го сложим. Има вътре къде да се зареди. Може да си вкарате USB-то и така нататък. Сега ще се разкараме малко с количката, да видим също така коланчето задължително в тази кола. Тарикатите, дето ни се слагат колани. Имам още новина за вас, ама в тази кола няма да проработи, защото почва мяка и ще ви надуи ушите. Също така сега в момента колата си е на ръчна. Електрическата не е нужно. По принцип, ако искате да освободите, се натиска спирачка, бутите надолу, без спирачката няма ви даде. Аз винаги както правя, просто тръгвам и тя се освобождава автоматично. Колата си върви доста тихичко, доста прилично. Количката е изключително приятна за шофиране. Аз лично всичките автомобили от два групата мога да ви кажа, че са направени поне за мен доста опростени за каране, много по-комфортни. Абсолютно всичко е опростено до максимално колкото се може. Скорости, както можете да видите, си влизат идеално. Абсолютно всичко е точно, съединителят е много мек, все пак колата е по-новичка. Също така е малко нисичка естествено и трябва да внимавате малко с легнали и така нататък, и на мен ми се е случвало да опира на доста места. Като се минава през дупки или такива неща, лично аз от шофьорска гледна точка мога да ви кажа, че въобще не ги усещам. Особено сега минаваме през бая дупки и мога да ви кажа, че нито една не съм я усетил по-тежко такова.
колата си вози доста лекичко, въобще не вози твърдо. От пасажирска гледна точка мога да ви кажа, че също си е удобничка и приятна. Крайната оценка като цяло, моето лично мнение, това вече дали си заслужава или не, вие може да прецените спрямо ревюто, ако сте останали до края. Но аз лично ви казвам, че според мен си заслужава, ако имате парите да си вземете такъв тип автомобил. За първа кола лично мога да ви кажа, че си заслужава изключително много. Има изключително много плюсове, естествено има и минуси, но за тези пари лично смятам, че това е най-добрият избор. Особено моята примерно е на доста малко километри, в момента няма още и 106 000. Това означава, че това моторче ще избута още доста километри. Ако ви трябва кола, която да издържи доста време, а се чудите какво да вземете в този ценови диапазон, смятам, че това със сигурност е правилният избор за вас. Лично аз не съм имал абсолютно никакви проблеми до момента с тази кола и мога да ви я препоръчам с две ръце, а това вече дали ще си я вземете, вие си решавате.